Хей ти! Точно ти! Знаеш ли, че аз и моите приятели от пакта на 14 юли правим фен среща в София? Тишина в залата, моля. Обажда се босът с важно съобщение. Огромни благодарности към Coca-Cola и Domino's, които помогнаха с организацията на това събитие. Ако все още не знаеш, сега ще ти разясним. Преди това обаче, този тук ще го убия, понеже ще ми открадне феновете. Ах ти гадина мръсна! Та, както ставаше дума, фен срещата ще бъде на 14 юли от 10.00 до 18.00, като на фен срещата ще може лично с мен да си поговорите, да се снимаме, да ви дам автографи и освен това няма да бъда сам. Там ще бъдат и всички членове на пакта. Ей, и да не забравяйте да направите фенартове, след това ще ги разгледам в клип. Освен мен, там ще може да откриете и ето тази моя тениска, която може да закупите на място и също така да ви дам директно автограф на нея. Билети ще може да закупите за събитието и онлайн линк ще сложа долу в описанието. Ако сте шматка като мен и сте забравили да закупите своя билет, може да го направите на място. Спокойно, няма да свършат, така че не се безпокойте, дори да забравите, билети ще има за всички. Ако сте по-14, ваш придружител над 18 години може да влезе напълно безплатно с вашия билет. Това е всичко от мен, надявам се да се видим с колкото се може повече от вас и бай-бай!